Здравейте, казвам се Ден и за днешното видео ще ви представя една много добра техника. В днешното видео ще ви покажа нещо по-различно. Айде! Обаче това багер е голяма работа. Няма наклон, няма претенции, няма никакви проблеми.
Човека, Паяк се тръгва, а вие ако искате още такива подобни видеа, моля абонирате се за канала ми, ако ви харесва клипа, дайте по един лайк, ако имате някакви въпроси, то в коментарите. Айде!